Здравейте, днес сте с моя канал и ще ви покажа как да си направите ето това бухалче, но ще бъде върху такъв голям лист А4. Да, нека да започваме. Първото, което правя е нещо подобно на това. По-добре гледайте. Ето така. Да се получи нещо като полукръг. След това две черти надолу, за да се получат ушите. И след това ги съединяваме. Не права черта, леко като дъга. След това ще направим кръчетата. Много лесно се правят. Ето така, просто гледайте. И другото, същия начин. Ето така. След това правим коремчето. И ето така. Едни полукръгчета или не знам точно как да ги нарека. И правете малки, големи, колкото желаете, докато ви хареса. Така, следващото, което правим е крилата, тъй като аз нямам много място, ще направя само част от тях. Ето така. И така. Отдолу е на вълнички, а пък отгоре е права линия. Същото и от другата страна. Не знам дали се вижда. Да. След това правим ето така и като триъгълничета. И нещо такова трябва да се получи. След това правим очите. Те се правят много лесно. Ето така се започват. И правите нещо като кръг. И трябва да го завършите, но съвсем малка чертичка да остане така. И правите и другото така. И след това оформяте очите. Ето така ги направих аз. Вие, ако искате, може и по друг начин. Не ви задължава никого да ги правите като мен. Аз просто така искам да ги направя. И след това отцветете с черен фломастер или молив. След като отцветите, трябва да се е получило нещо такова. Сега рисуваме човката на нашето бухалче, като направим едно триъгълниче и под него едно по-маничко и ви се получава ето това, ето тази сладка човка. Да. И вече може да направите някакви детайли, както решите вие. Така. Ето
сега правя нещо като сянката му, просто ето така. Да, съвсем лесно е, просто ето така ви се получава като сянка. И може примерно по крилата нещо да направите или по ушите. И да, на мен ето така ми се получи. Сега ще ви го покажа. Само момент. И да, на мен ми се получи ето това много сладко бухалче. И да, това беше всичко от мен. Пишете долу в коментарите, харесвайте и се абонирайте. Също така пишете, както казах в коментарите, ако искате да покажа как да се нарисувате още такива разни рисунки. И да, чао!